Грешката ми в супермаркета днес е направо катастрофа, която ще ме преследва завинаги. Влязох с леко настроение, готов за малък разговор до касата, но съдбата имаше други планове за мен. Мъжът пред мен носеше цял екип на Минесота Вайкингс, от шапка до тениска, сякаш току-що беше излязъл от стадиона. Татко ми обича футбола повече от всичко друго и винаги ми казваше да знам всяка статистика за любимия ни отбор. Затова си помислих с гордост в гърдите, че аз също зная всичко и съм истински фен. С усмивка на лицето попитах как се справи отборът му в днешния матч, очаквайки ентусиазъм или дори споделяне на радостта за победа. Във въздуха обаче настъпи ледена тишина и времето сякаш спря напълно. Мъжът ме погледна с израз на чисто отвращение, който пронизва душата ми до дърво. Сезонът приключи преди месеци, а тогава беше пълния разцвет на лятото. Той ми каза тихо и тежко, че летото не е време за футболни резултати и никой сериозен фен няма да задава такъв въпрос сега. След тези думи той поклати глава си бавно, сякаш се опитваше да разберете как някой може да бъде толкова наивен, и си тръгна без да купи нищо от количката си. Останах сам пред касата с празни ръце и тежко сърце в гърдите. Никога досега не съм съжалявал толкова много от опит за разговор или от желание да бъда приятелски настроен. Сега се чувствам като по-голям фалшив фен, отколкото преди това, сякаш цялата ми любов към спорта е била лъжа. Трябваше ли просто да проверя календара или поне да помисля малко повече преди да говоря? Усещането за срам ме изгаря отвътре и не мога да си представя как ще се оправям пред негова жена или деца, ако някога ги срещна отново. Тази грешка промени начина, по който виждам себе си като човек, който обича футбола истински.